This is for you. Много мило. Състав телефонни предизвикателства те предизвиквам в момента за още една напитка ТАВ да звъннеш на някой твой приятел и да му кажеш, че искаш да се кандидатираш за TikTok трендове, демек да прекъснеш образованието си и той да гласува за тебе. Да станеш най-добрата в TikTok трендовете. Съгласна ли си? Айде, прави. Айде да видим какво ще каже приятел. Имам един много важен въпрос. Нали сега знаеш, че започнах в уни, обаче нещо много не ме кефи и мисля така да спра, да дропаутна и да кандидатствам да стана журналист в TikTok. Би ли гласувал за мен? За TikTok трендове, смисъл. Би ли гласувал за мен? Ти вече си платила семейство да всичко. Абе, би ли гласувал за мен, кажи? TikTok има повече пари. В TikTok има много повече пари, отколкото тук са в УНСС-то. Според мен е тъпа идея, ама Ако правя TikTok танци, ще ме подкрепиш ли или? не знам, зависи какви. Такива по-провокативни, нали? Така повече внимание. Не си те представям. Ама би ли ме подкрепил, те питам? Да. Добре. Това е истински приятел. Браво! Заслужиш си още една напитка на ТАВ, няма какво.